I'ma stack, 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 stack it up, and I'm spending it all. When I throw it up, start twerking like Miley, twerking like Miley. Здравейте хора, аз съм herobrine.bg. Днес ще играме Minecraft с мода на лабиринта. Така, не... Трябва да... Като стане нощем, тези врати се отварят. И от тогава трябва да излизам и ето. Тази врата се отворила. Трябва да търсим път. От тази карта, както виждате, доста объркващ лабиринта. Трябва да успеем да минем тези червените и тъмните нива, за да можем да излезем навънка. Така че, тръгваме. Ай. Какво става, бе? Ай, я да скача нагоре да видя къде съм. Пред вратата съм си. Така че, да вървим. Ай, къде скачих, бе? Не, загубих се. Мале. И нощем ми излизат зомбита, паяци, скелети. Мале. Не, не. Не. Ай, дупка. Ай. Както виждате, тук нещо оставало. Зона първа. Хора, това беше от мене. Аз съм herobrine.bg. А другия епизод ще опитам да се върна в сърцето.